Днеска е 1957 година. В космоса е изстрелян първият изкуствен спътник на Земята и днес е Световен ден на животните. Здравейте, мои мали палени, това е влог седмица 4 октомври. Аз съм Доги и това е най-готвената фанелка на света. Вижте. Така да е. 8:30 някъде. Днес съм си цял ден вкъщи. Студено е. И утре пак лекции, после чивка до другата сряда. Определено ми трябва кафе. И трябва да си направя кафенце задължително. Да. Свърши часа за днес и сега напускаме университета да си отиваме вкъщи, за да се почием, защото така трябва. И утре имам още два някакви малумни часа и това е всичко. Все пак. Така че минавам тук сега през новото парк, че го направих. До паметника на Светската армия. Просто трябва да се направи. И си отивам вкъщи. Мисля, че е време да финализираме влога. Какво се случи днес? Аз ходих на часове и нямах третия час, защото след си чакам аз. Лека бос, чета си пътеводителя. И идва една преподавателка ме пита: какво правиш тук? Викам: чакам за час. И тя: при кого? Викам: Стоевски. И тя: ама той е болен тази седмица. И аз: така ли? Хайде, чао. И чаках там около 30 минути, да. 30-35-40 минути. Е така, за нищо. И клипчето се конвертира. Добре. И така. Но пък съм някъде на средата, знам, на ресторант на края на вселената. Нали, не съм чел, да, но беше много отдавна, преди 3-4-5 години. И съм забравил многото подробности, сега като ще направя. Пие ми се пангалактически Гаргар Бластер. Който ме разбира, да напише коментарче за какво става въпрос. Да. Надявам се този влог да не ви е бил прекомерно ужасно скучен. Няма възможност този път да снимам в часовете, защото не можа да отида на лекцията сутринта, защото трябва да чакам да сложа топомер. После стоях само един семинар, а после ни пусна по-рано и аз изгубих време да чакам, и така нататък. И отидам от 12 до 4 семинари, лекция и това е за днес, мои мали падални. Надявам се да ви хареса влог седмица 4 октомври. Ще ме видите и чуете утре, ден петък, когато ще бъде влог седмица какво? 5 октомври и утре какво се пада? Световен ден на учителите. Така че аз ще ви кажа лека нощ и нека си добър с вас винаги.